I mamma tu men sognare, nani nani me chave, e tato skete bajroven, o tato tu men but mange. Mashallah bud gud letane Saso bajrona po shuje Dive po dive sa po gjande Dike sa shuje me qave Mashallah bud gud letane Saso bajrona po shuje Dive po dive sa po gjande Nani nani me qave I mama tu men sognare Nani nani me skete bajroven, nani nani me qave I mama tu men sognare, nani nani me qave E tato skete bajroven, o tato tu me but mange. Има всеки място и за своя ден. Знае си от край човека, че тогава е роден. И на този ден ще мине да го поздрави света. После в часовете сините близки ще се съберат и по броя на годините тихи свещи ще горят. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел дъх с жажда. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Нали с децата ни светът се подновява всеки път, зато и е млад този свят. За приятелите наши нека вдигнем теж
тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Как годините минават, няма начин да ги спреш, и с всяка се прибавя в твоя празник нова свещ. Ала ти не дей тъгува, даже в тебе да боли. Днес е време за празнуване, този ден е твой, нали? Днес е време за палуване, всички свещи запали. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел дъх с жажда. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Нали с децата ни светът се подновява всеки път, зато и е млад този свят. За приятелите наши нека вдигнем тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да ни забрави, да сме живи, да сме здрави и живеем 100 години. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден и е поел дъх с жажда. Честит да бъде този час, когато ти, когато аз, когато някой се ражда. Нали с децата ни светът се подновява всеки път, зато и е млад този свят. За приятелите наши нека вдигнем тежки чаши и отпием глътка вино. Нека зло да ни забрави. И на лекар позвани, веднага да си ляга, той и нареди. Скок по скок маймунките, чешат си крапунките. Скок по скок маймунките, чешат си крапунките. Ей така, чешат си крапунките. Ей така,
маймунки подскачат на легло. Едната падна и удари своето чело. Мама вдигна телефона и на лекар позвани. На леглото да не скача, той им нареди. Четири маймунки подскачат на легло. Едната падна и удари своето чело. Мама вдигна телефона и на лекар позвани. На леглото да не скача, той им нареди. Три маймунки подскачат на легло. Едната падна и удари своето чело. Мама вдигна телефона и на лекар позвани. На леглото да не скача, той им нареди. Две маймунки подскачат на легло. Едната падна и удари своето чело. Мама вдигна телефона и на лекар позвани. На леглото да не скача, той им нареди. Една маймунка подскача на легло. Падна и удари своето чело. Мама вдигна телефона и на лекар позвани. Веднага да си ляга, той й нареди. Детство мое, реално и вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Все се мъча, света да обърна, бях от пръчка, при теб да се върна. Пак филмруче, дъжди петарка скрия, пак се стучи от дъбнина олелия, пак с пипер да поръся филия, от хлябаче. Детство мое, наръстено етажно, детство мое, за мен така е важно. Щом студено ми стане тъмно, щом си вземан от детския огън, все се мъча света да обърна, яхна обръчка при тебе да се върна. Хайде, бе, айде, сърцето ли запълна ли? Хайде, да, жити, бързо да стане. Хайде, бе, айде, тук малко. Само да иде, хвършна баба вълче. Хайде, баба му пожелава всичко, да стане доктор. Стига, мам, стига това. Да учат децата. Даже ти можеш, понеже ако му е първата косичка и не е стриган, да си я събереш и ти дам едно плич. Айде, бабинка, айде. Какво има, бабо? Какво правим ние? Да, какво правим, бабо? Подстригваме момчето тук, ще става мъж. Какво правиме, кажи? Така. Ще му да не стане. Даже баба малко ще намокри, за да можеш това. После ще изсъхне, много да му не падне на очитките, че он няма да седи мир. А каките какво правят? Каките? Я гледай какви са хубави каки. И косичките им хубави, направено всичко. Ако снима само детето, момите не снима. Всичко И снима, тех всичко снима. Те трябва да се обърнат даже малко къде него, къде. Кука бабо прави. Че то дига геронтия. Не, ще бъде колко подстрижеме толкова. Какво бе, баба, късмет и здраве. Господ здраве му да. Така, това е най-важното. Как се казва този приятел?
Божидар? Божидар. Божия дар. Нама, бабо, нама. Бог ни е благословил чрез него. Колко братчета и колко сестрички има там? Две сестри има. Има ли свечки? Габриела и Лилия, това са му братовчери. А иначе са си му сестрички на него, нали? Кои са сестрички? Тя да се вдигнат ръчичките. Ей, браво. И това е момченцето, братче. Тук има, бабо, тук. Какво има косичка? Не бой се. Тук малко, на детето да го не изтудим. Така. Ех, мале, ти си цар, ма, бабо. Ти си царчето, щом си ти братчето. Какво има тук? Я ви. Ето се бабо с ръчичката. Вземи с това. Хайде, играй си тук. Пиши, знаеш, че се пише. Да. Каките ти дават сигурно да... Пише, рисува. Нали? Всичко. По стената най-вече. Ще направи рисунки и красота. Чакай. Какво има? Време бакин бардича. Не знае детето. Да не, сега няма неграмотни деца. Всичко знаят. Крец. Висше образование. Накрая, да. На бетона накрая, че като му падне ученцата и той няма да стои мирен. Ох, много си е мъничък. Ме много страх малки дечица. Ама те така колко дай. Като стрихването. Дай баба да види вратленцето. Лекичко му натисни главичката. Е така. Къде са обувчиците, бабо? Къде са ти обувките? Кажи му. Къде са обувките? Къде, бабо? Леле. Буките. Той има тук Божидаре. Да гледа обувките долу, да гледа. Я виж обувките, мама. Къде са ти обувките? Виж обувките. Мале! Дайте се долу. А па ножицата остра ли е тази за страх? Ме много страх малко да ти Не е като по-големи, че да му кажеш да седи мирен. А как те ще помагат там? Какво бе? Отиде косата отзад. Леле. Пречва ли ти? Не. Чуянко. Го подревни. И Мигли имаш, ти си за мома. Ти не си за мама. Ти си мома. Ти си мама. Мама си. Тия Мигли, тия вежди. Си госпожица. Какво бабо? Виж. Кръсница главата на другата страна, а така. Виж, бабо, виж. Браво, Сега, бе. виж. Шишенцето тук е. Дръж шишенцето, като пръсне на мома, пръсне и очите. Пръскай. И да не мога да направим нищо. Божи! Я виж там който вид. О, Божи, така. Божи, голема работа. Здравей. Пак е добричък да ви кажа. Кажи Ние здравей. цяла седмица го учиме да мира. Нали? Здравей. Ай, сега е на едно малко. А тия ножици са толкова остри, че... Я бе, да ви... Няма повече да го мъчим детето, въпреки че си има, той си има за подстригване. Ама да не го... Какво има там, бабо? Къде е детето? Къде? Не, аз това мама. Така му се смеят. Каките? Каки? Ще ви скубаява за косите. Къде се смеете на детето така? А ще ги сложим и тех там. Баба да ги подстригат, ще видят дали ще имат такива прически. Добре, че така, иначе няма да седи. Няма да му, ако не го вземаш. Я вие постриганите се обърнете да ви видят прическите. Ето са обавици на баба. Обави куклички. Роклите, бе, къде па и еднакви, бе. Кой ви прави тия плитки на вас, а? На плитките, да. Имат се фризьор? Нали? Те ли си ги след? Не. Че ще рече, ти не си от тук, бабо. Тук съм. Не си. Тук съм си. Него го знам, ама тебе не. Трите сестри са... Чакай, как са. чакай, да изчистим. Те се обичат да се носят, да се обличат. Ага. Повече да го стрижем или да го оставим детето? Да не стане пак, че ме е страх. Нека пък, нали знаете. А па, живи, здрави.
Вот, големия човек. Чакай да направим малко пушечка. Чакайте. Ти да загласите. Той сега като ми е на сбока. Гел. На тая на Виолета, горе на магазина, къде е на Цецо. Така,